Здрасти, както вече знаете, аз съм Хари, той е Денис и тук е нашия приятел Манол. Ние с Денис правим отделно клипове, той е също отделно, той си има собствен канал, може да го видите. Как ти беше? Манол Иванов? Да. Манол Иванов и... Ако искате... Да, ако искате. Решихме да направим заедно един общ клип, защото живеем почти къщите са една до друга. И в този клип ние ще ви покажем 10 неща, които може да правите, ако ви е ужасно скучно. Да. Както виждате, ние сме с еднакви тениски. 10! Нещо, което можете да го направите на номер 10 е малко рисковано и сега ще разберете за какво. Лисица! Какво става? Нищо. Не е това, което изглежда. Не е изобщо това, което си мислиш, че става. Как ми е деня ти? Аз мисля да става. Чао. Да. Номер 9. Сцена от ловене на лисица. Номер 8. Може да се въртите на лост? Сега... Два крака. Да, с два крака. Оле съм! Браво е! Номер 7. Може да спреш. Не. Номер 6. Да се опитате да направите това с ножа, само че с моли, за да е по-безопасно. Oh, I have all my fingers. The knife goes chop, chop, chop. If I miss the spaces in between, my fingers will come off. And if I hit my fingers, the blood will soon come out. But all the same, I play this game 'cause that's what it's all about. Oh, chop, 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 chop. I'm picking up the speed. And if I hit my fingers, then my hand will start to bleed. Едите, бе! Едите! Номер 5. Оня там ще прави влог, ама не влизате му гледате да няма сабскрайбери, изобщо да знаете. Номер 5, че може да... Влияне на хамака. Да. И на то да не му влизате в влога. Добре, снимай мен, бе! То не ще ревнува. Значи, люлейте, мечтайте си за мацки, много мацки. Аз бълнувам някакви блогове, то влогове, май. Сега пак ще повторя. Аре, колко снимате? Не, базикам се, влизате му той да се... 10 секунди! Не се базикаме, това 10 е секунди откровенно. Муфлена! Вахти пичо! Сега сигурно ще го гледат само, защото ти си казал да ни... Оле, не му влизате, наистина. Говори по-силно. Влизайте, влизайте! Не, наистина, моля ви се, няма да говоря на мен. Абе, той лъжи. Просто... Не, сериозно, не се базикал. Не дейте Как влизайте. гледа? Казва се Гошо. Не влизайте, просто не влизайте. Не, аз стига толкова, бе. Добре, аз си. Алекс! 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 Не мръдни! Алекс! Добре, номер 4, може да базикате кучето си, че има котка някъде. Дръж котката, дръж! Ако ви е толкова скучно вече, може и да се правите на нинджи. И ако сте много изпростели... О, не, Спайдермен!
Нинджа, като Спайдермен. Коя е тази пръчка, бе? Да, герой, ма Не! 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 Номер 2. Може да се опитвате да се дигате на ръце. It's free! Номер 1. Най! Забавното Е да гледате наши клипчета.